всички наши съграждани чакат кога ще завърши, ако вие не питате, аз ще го кажа, кога ще завърши ремонта на кръговото кръстовище на Благоевград, защото Цифрони Врачански. Работи се в срок и най-вероятно ще завърши, както беше предвидено, до края на месеца. Но там имаме и още нещо, което около ремонта се случи и което също ще ви информира главния архитект. Искам само да ви информирам, че във връзка с подобряване организацията на движението изготвихме едно малко проектче, което ще увеличи кръга, който е в центъра на кръстовището и ще създадем една малко по-цветна картина на това кръстовище, като ще го осветим допълнително. Имам предвид на цветното решение, мога да ви покажа от градоустройствена гледна точка как изглежда. Кръга ще се увеличи с около 4 метра. Не би могъл да стане по-голям поради простата причина, че бихме затруднили движението на тролеите. Ето това е и декоративното решение, т.е. цветното решение на тази част. Тъй като знаете, че сега там организацията е малко неприятна, хаотична, т.е. всеки, който пръв влезе в кръстовището, се чувства господар и знаците и правилата малко трудно се спазват. По този начин мисля, че ще успеем да създадем една нова организация на движение, а и малко е по-добър естетически вид на този знаков, това знаково кръстовище на града. Благодаря.